Търсете новия двоен компакт диск Празник в приказките с звездите на телевизия Планета Фолк HD. Новият двоен албум Празник в приказките вече е при вас. Вземи смартфон от новата серия Samsung Galaxy Z на лизинг без оскъпяване с планове Unlimited. Viva! Буйни хора се бият, тъпаните бият. Един мома поглежда, сферки на деска. Кога вечер настане, тя да му пристане. Помимо се играят, играят и се. За моето любимо няма хубава стройна игра. Тук умери пето превари, за друга стощи се Мечтали ли сте за стена от стъкло? Имате я. Ние от Ролпласт за първи път в България започнахме производство на иновативен стъклопакет с 4 стъкла и термопластичен дистанционер. Той осигурява 25% по-добра топлоизолация от тройния и уникална шумоизолация и здравина. С Ролпласт вашите жилища са още по-тихи, още по-топли, още по-уютни. От Ролпласт.